Специално за моя братчет Васил, дето много го обичам, от сърце го обичам. Днеска много жално плаках за него, защото загуби 15 лева. 3 дена ля пак няма да иде, ще ослабне и горкия. 2 дена няма. 2 дена го няма. 2 дена го няма, 30 лева загуби. Мария горката уши се смее, пък повече от Васил се тревожи. Айде сега, изпей една песен сега, за братчета. Василе, какво стана ти? Утре да дойдеш направо долу на спирката. Уволнявате. Иначе, Василе, загиваш. Утре сутринта 4 часа ставаш, 6 чакаш нас там на спирката. Иначе няма рейс за тебе. Горе в селото. Мария да го оставиш, Марин ще го докара. Разбрали? Айде, мой човек, чао. Днеска много плаках за тебе. И на обяд 3 часа, 10 часа. Сега няма да плача вече. Василе! Айде, братчет, чао и утре на линия.